приклещила. Николай бяга. Тошко е тука. Добре, качи клип, който... Ей, Тане, споричка! Бегна да гони Николай, да го целува. Николай и той ще го видите без заглавие. Защото бързаше да го качи. Да. И ще го видите на страницата Даниела Тодорова. Да, и ето. Страницата на iPad. Да. Ей го и Николай. Сблъсък между момче и момиче. Сблъсък между момче и момиче. Газ. Ая, стивено ми дай горе. Я! Добре, той ще да даде. Да, ти покажа в клипа. Целувките започват. И гепа горницата. Добре, извиняй. Абе, виж бе, хората ме гледат от колите, как ни бъде срам. Абе, виж се му мъжа, бе, гледай, как го е срам. Ай, пусна си мъжа, бе. Кота хора. Гледай, бе, жената си мъчи мъжа. И горкото момче. Не са ли лоши жените? Много лоши, много лоши са. Бягай, мъжо, бягай. Усмивка. Целувай се, Николай. Ти се целувай, Аля. О, Тошко е жертвата. И сега Николай го отървахме и Тошко е жертвата. Снимам клип. Чакай, не бягай. Като сега някой отърва да ни стигне. Тошко! Ела насам, бързо! Николай са катери да не го стигнат. Тошко идва. Целувай, Николай. Няма да те стигне. Махай се кракта от така, че като дърпа. Не. Бягай! Газ! Тошко. И те се гонят епично. Котка и мишка. Никой е мишката, момичето котката. Кой кого ще лови? Загадка. Ще го видим след рекламите. И ето ни след рекламите. Това е Тошко. В момента ги търсим. Аз съм точно в момента ги търсим. Рая, дали съм чула на Николай. Мисля, че са в кафето. Да, и аз. И ще се видим отново, когато отидем в кафето. Хора, стана печено, още го няма. Да. Спрях на стоп, сега съм пред кафенето, пак го няма. Да, мисля, че вчера ще отидем. Мисля, че в туалетното. Дай да проверим. Че ако искаш проверяваш, ще се оглеждам тук. Никой още го няма. Кой знае къде може. Видях го! Ей го там на полянката. И спирам. Ето ни отново след паузата. Ето го Николай. Катрин плаче. Сигурно Николай е разбил сърцето. Разбили сърцето. Има сензация. Харесваме вече две момичета. Една от косата Чана и сега Рая. Мистерия. Мистериозното момче. Как го харесват? Мистерия и загадка. Дай се покажа. Да. Ей го и Тошко. Да, Катрин плаче и сега ще да дадем защо. Катрин, защо плачеш? Защо плачеш? Защото Николай си има приятелка. Така. Да, Катрин не отговаря. И е много
шокирана от извода, че Николай си има добре приятел. и тя сигурно се преструва. Това ще е за днеска. Спирам за стоп за малко. И отново рекламите. Туру-туру-ту-туру-ту. И ето ни в последния епизод. Преди малко спрях рекламите и така. На Катрин сърцето е разбито и това беше за този епизод. Довиждане.